Казвам се Пламен Ангелов, на 31 години съм, родом от Северна България и съм основател на Дон Батън. Казвам се Таня, родена съм в Украина, в България живея в Пловдив вече 5 години, аз съм на 22, завърших тук висшето си образование, вече семейството ми и живота ми е тук. Моето семейство си прави хляб с закваска от векове. И баба ми правеше, това го помня, и майка ми правеше, и аз съм се научил от тях да правя хляб. С течение на годините, че започнах да чета за него, къде, как, защо, по какъв начин, каква е ползата от закваската, кога е, по какъв начин, защо е измислена хлебната моя и колко е вредна. И продължих да правя за мен хляб, за мои приятели, след това за приятели на приятелите ми. И така съм стигнал до идеята, че искам да правя хляб за хората. Започнахме. Пламен беше доста ентузиазиран, защото това, което той обича да прави, това, което придавам усили. И аз от своята страна подкрепях го, защото и аз смятам, че това е хубавата идея, да правим това, което ни достави удоволствието. Беше сложно и сега не е толкова лесно, защото и няма време за сън, много, няма време за семейството ни. Ами ние се справяме с помощ. Аз подкрепям него, той мен, предаваме силите един на друг и така трябва да се справим. Дон Батън са любимците на фермерския пазар в Пловдив. Много хора идват специално за тях на фермерския пазар, защото предлагат уникален хляб с естествена закваска. Не само с естествена закваска, но различни вариации на вкусове. Всяка събота провеждаме фермерския пазар в Пловдив. Ние сме организация с нестопанска цел, която провежда тези събития с цел да насърчава директните контакти, директните продажби между производителите на чиста храна и потребителите. И за нас е голяма чест, че Дон Батън са сред нашия екип, защото наистина предлагат много иновативен и вкусен продукт, който хората високо ценят. Ние правим хляб с жива закваска, с хубави натурални български брашна, без консерванти, без стабилизатори, без отцветители, без всякаква химия, само с натурални продукти. Правим над 20 вида хляб, като 4-5 вида на ден са по-стандартни, по-обикновени хлябове, които ги правим всеки ден. Това е примерно пшеничен хляб с пшенична закваска, ръжено пшеничен хляб с ръжена закваска, 100% лимец хляб с лимецова закваска, хляб с моркови, ленино и тиквено семе. И правим по-специалните хлябове, които ги правим само веднъж седмично. Като например 100% ръжен хляб, луков хляб, хляб с сирени чедър и люти чушки. Оставаме към 2-2.5, защото към 3 часа вече трябва да сме в пекарна и да започваме да месим хляба. Към 8 часа вече имаме няколко вида хляб за продажба и до 11-12 часа още продължаваме да печем различни видове. Много хора не знаят какво представляват хлебните дрожди, те наречените термофилни,
колко са вредни, кога и от кой са измислени и с каква цел. Много хора не знаят как се произвежда днешно време промишлено брашно. От каква пшеница, по какъв начин се смила, как по химичен начин се избелва това брашно, как се добавят стабилизатори, консерванти. Много малко хора знаят, че съществува и така наречено живо брашно. Брашно без стабилизатори, без консерванти. Брашно, на което трудността му е много пъти по-малко от стандартното, но е наистина полезно брашно, което ще даде всички необходими витамини и минерали. За хляба може да се говори с часове, но най-добре е да дойдете и да го опитате, за да можете да си направите своя лична преценка.